и добре дошли в моя канал. Аз съм Вики и днес, както казах вчера, ще оцеляваме в Майнкрафт. Понеже никой не е писал в коментарите, като цяло аз избрах да направим нормално оцеляване, защото все пак така се почва с Майнкрафта. Като гледам има селце ето тука, мисля като за първо да отидем до него. И дап, отивам към него. Така, чай. Това къщичка ли? What? Окей. Първо в това село отивам. Има Iron Golem, има и храна там. Може като взема някакви неща от селцето, примерно честовете в къщичките, може да намеря някакъв вилджър, който да трейдва и мога да трейдна с него. Леко, взимам го. Трябват ми за енда. Разкари се! Чакай малко. Окей. Помислих, че Iron Golem сега ще ме подгони. Здрасти, котка. Като цяло за сега не намирам нищо интересно. Само легла, нито честове. What? Чакай, какво? Как това левитира, what? Окей. Странно нещо. Е така, още легла. Трябват ми за енда. Може би трябва да намеря shulker box. Едва ли обаче ще намеря, защото е доста трудно. Здрасти. Ей, чакай, искам да видя какви оферти даваш. Тъпи оферти. Не ми трябват. Храна де, ама... не. А ти какви оферти даваш? Пак същите се едно. Скари се. Тук да видим какво има. Това не ми трябва. Ето тук. Чакайте, мърде. Това работеше ли като shulker box? Не. Нищо, открадвам много. Има крафтинг тейбъл, ще го взема. Вместо да си хъбва дървото. Право да си направя. Голяма къщичка. Сега ще влезна вътре и... Вълчи! Юви! Денис! От Лава Чикън. Филма да е Майнкрафт. Да. Да видим какво има тук. Нищо интересно и нищо интересно. Преди в Майнкрафт, ако не се лъжа, тук не ми даваше да влезна. Сега. What? Като играх, един ден паднах от онази дупчица. Буквално сега не ми дава. What? Не мога да разбера този Майнкрафт някой път. Между тази скала там е много яка. Мисля да отида после там. What? Още едно село! Какво става? Аз да не съм тук. Апълка. Yes. Чакай тия неща да ги сложа тук, защото да не ми пълнят инвентарчето. Те всъщност пак ми пълнят инвентара, но да. Купаваме малко дърво и ще отидем в онази, може би в второто село, което видяхме, и накрая в третото село. Забравих да кажа, с една приятелка Никол съм и току-що намерих още едно трето село, което буквално е ето там някъде при онази левитиращата такова, виж. Там е. Да. Розова овца! Това е на късмет!
Няма да я убивам. Много рядко се намират розовите овце. Като даже мисля, че това ми е втория път, в който намирам розова овца в такъв сървър на оцеляване, нали? Та, чакай да взема храната. Това па ми дава сида. Нищо. Е, това ще го взема. Ще го използвам за хляб. В смисъл, ще си направя хляб. И... Мале, тук има доста котки, бе. Тук все едно си развъждат котки. Това беше тъпо, но окей. Така. О, Айрон Голема. Здравей! Чакай. Първо взимам този крафтинг тейбъл и ще си направя... Е така. Не, крафтинг тейбъл не трябва да се правя. Е така, няколко пръчки. 20 е така да имам. Е така. Сега ще покупая малко за камък. Мисля ето тук да ми е къщичката направо, но не съм сигурна. Да, тук ще ми е къщичката. В копър. То копър дори не знам за какво ми е. В смисъл, за какво ми е това нещо? Сега, ако има още един копър, направо ще се гръмна. О, боже! За какво ми е то копър изобщо? Слагам си едно легло и ще спинкам, защото... Така, на следващия ден... Така... Не, разкари се от тука. Чакай! Така, чакай. Скари се от тука! Гачи. Та, да. Слагам това за чест. Вътре ще сложа... Тия си ги задържам. Това го слагам, това го слагам. Това го слагам. Така. Трябва ми още къбълстон. Път няма тук. Е така. И. Като е така едно ще сложа. Та. Като им отиде крафтинг тейбъл. В той е навънка. Ох, значи... Малко копая крафтинг тейбъл с кирка, но... Нямам друг начин. Така. Слагам крафтинг тейбъл е там. И си правя... Е така. Кирчук. И брадва. Изхвърлих си къбълстона. Защо? Така. Сега Айрон Големчо, ела да те пребиеме, защото ми трябва айрона ти. Не за това се казваш Айрон. Аре! Разкарай! Чакай! Разкарай се, разкарай се, разкарай се, разкарай се, разкарай се, разкарай се. Нали? Е така. Тука. Добре, ще го убиваме по този начин. Умирай, бе. Колко айрон ми даде? 3 айрон, тък му за кофа, ес. Добре. Три айрон тък му за кофа. Така, и ще сложим водичка вътре.
Малко брадвата ми се щупи от този Iron Golem, но не е проблем. Ще си направя безкрайно вода, между другото. Да си имам. Ето тук. Ето тук, така. Опа. Така. Ето тук надолу. И това ще ми е безкрайната вода. Че да взема тя бочета. Чакай! Окей, просто ще излезна и ще сложа още. Ето тук. Аз бъгнах системата. Окей, браво. На мен. Ей, гати, още вода ли искаш? Така, вече имам безкрайна вода. За малко, преди малко да умра от този Iron Golem, но не ми пука. Така. Ами това ще е за епизода. Малко храна ще ми трябва всъщност преди това. Ще взема малко храна, защото ще умра от глад. Разкарай се. Така. Чуда се дали да не убия розовата овца. Но не мисля, защото тя дава късметче все пак. Тя прасета ще ги. Щупи ми се брадвата. Абе, аз имам 15 милиона сено, бе. Но съм зле. Даже събера още. Маля, колко сено. На следващия епизод мисля да отидем във второто село, което видяхме. И ще видим там за още такова Iron Golem. Дано даде 5 Iron, защото ще ми трябва все пак за кирка, ако намериме диаманти и да. Чай да си имам вода. Ще хапна малко. Така, ще направя и хлябът да ми е готов. Аз забравих печка да си сложа. Правиме така сено. Стак. Още един стак. 3 стака. Добре. Имам за доста хляб. Така 21 хляба да имам. Чакай малко, бе. Да хапнем малко. Маля съм на 3 сърца. Ужас. Слагам тук така. Кофата, да имам блокчета. Това го слагам да си подреда малко инвентара, защото е пълна кочина. Тази храна я махам. Трябва да си направя брадва. Къбълстоун нямам, естествено. С това ще трябва да изкопая малко. 3 къбълстоун ми трябва. Това ще ми е като банят, всъщност, тук. Баня. Хайде де. Имам пръчки. Правиме една брадва. Така, това ще е за клипа. Абонирайте се за клипа и за канала. Всъщност, обърках се. Абонирайте се, за да ви излизат още известия за нови клипчета и чао!